Какво ста хора, аз съм Пепо и днес, както виждате тук сме в Алфа Склад с Хапи. Ай. Хора, това е втория клип в този канал, който започнах днес и този клип не знам кога ще го видите. И Хапи дойде това да ми помогне тук за няколко неща, той вече виждате го, че е Full Diamond. Пак аз още нямам нищо и това е защото не влизам в сървъра от 3 седмици. Да. И утре, не знам, този клип не знам кога да го кача. Ако го видите на 31, да ви кажа, че утре ще видите това е ревю на сървъра на Alpha Squad PvP. Тя ще Хапи, ела ако искаш. Имам факла, да. Така. Дай да ти помогна да съберем обсидиан, да си направиш... Имам 12. Колко? Добре. 12. Трябва да си... Кажа, така. Трябва да си избереш къде ще е хома. Ела да излезем, после ще копаеме. Добре. Ела да излезем и си избери някакво място, където ти е хома, за да ти направя портала. Да можеш да го свържиш с всички останали портали. Из целия сървър. Така ще можеш да имаш достъп до фермите, до хомовете на другите и всякакви такива неща. Окей. Така. Дай да излезем нагоре. Тук си взел всичко, нали? Чакай, то не... Чакай да си... Ти някакви бутушки да имаш, защото единствената бройка, която взех с мене беше това. Чакай, къде са? Чакай, благодаря. Така, ти меч, обаче после ще ми го върнеш. За всеки случай ти диамантен меч да имаш за сега. Ти една айрон кирка енчантната, която не ми трябва. Толък си е мой, тази брада си е моя. Ти ендър перли, с които да се предвижваш. Благодаря. Имам 16. Ако не беше, че... Нямаше нищо да направя. Чай сега, само да се взема това, crafting table и идвам. Ай, къде отиваме сега? Аз само трябва да си изключа Discord. Секунда само за... Добре, окей, хайде, излизаме нагоре. О, Пепо. Да, всички даже пратиха скриншот в групата на сървъра, че си влязал в сървъра. Не могат да повярват. Що? Защото не си влизал 3 седмици. Буквално никой, всички други сме влизали, никой не, ти не си влизал 3 седмици. Да. Да. Накъде искаш да вървиш сега? Дай, покажи ми си къде да ходим, защото и аз не знам. Дай просто тръгнем от някъде и ти си хареси място, където искаш да си оцеляваш, където искаш да си строиш, където искаш да си такова, което ти хареса. Ти с кой живееш? Или с аз живея с Evil Lion и с Милканчо. Ти май си в тим с Токсика, знаеш ли? Тъй ли? Чакай, Чакай, къде си? Може... Айде. Добре, аз ще трябва да питам сега в чата само. Пепо, с кой е в тим? Къде да заведа? Чакай. Ти си тим с някой 100%, защото си зелен, по тази лойка. Аз да, самичък съм. Самичък си? Добре. Аз никой не избрах тогава. Окей, отиваме към онова там, светещото синьото, да отидем на спаун. Виж им лъковите. Чакай да не ме убият. Чист по-добре. Не! Кажи, че ще оцелеш. Бързо. Имаш ли храна? Имам. Храна имаш ли? Най-накрая да умра. Споко ще събирайте ми тема. Къде те спауна? Къде съм? Спауна ли съм? Къде си? На спауна ли си? Има ли някаква голяма постройка около тебе? Има... това. Недер. Недер е тук. Добре. Да, голяма постройка има. От камък. И така някаква стълба голяма. Така сега видим какво ти е важно преди да се да спаунали. Не знам какво толкова си събирал. Нищо. Чай да видим, тук има някакви... май си свали. Ковчежици, дето има тук, може ли да ги взимам? Чакай, че ме убият пак. Чакай, че сега тък повлезнах и... Май бях единствения, който не е умирал в сървъра. Или не? Да? Май да. Защото аз колко влизах? 3 пъти съм влизал в сървъра. За жалост. Няма нищо интересно, аз тук оставям нещата, които са. Чакай, сега ще дойда при тебе. Как събирате си диаманти? Аз още не съм открил нищо. Аз всъщност съм намирал много. Аз най-много да съм намерил 10 диаманта. Сега идвам при тебе. Буквално след една минута съм при тебе. Няма да умираш. Айде, не. Бай си, бай. Айде, 2 пъти вече умрях. Нищо, ти си наспал, това е хубавото.
Не е хубаво, защото има тук... Така, Чакай, ето ела, ста. сега. Кажи какво... Това беше твое. Това е твое. Това ти го дарох. Това ти дарох. Това е твое, това е твое, това е твое. Тази вълна цялата и коблстоуна са твои. Та вълна не знаме за какво сме потрябва. За Този леко. слот никой не спи. Никой не спи в сервера, май. Това е твое. Мисля, че всичко това... Ай, торчовете. Чакай, храна имах много. Кажи каква храна си. Моркове имах. И Да. пържоли. Сигурен си, че си имал първи. Да. Чакай, не тия, че с моите. Нищо, взимай ги ето. Те са пар- 3 май. Да, 3 са. Ти пържолите. Така. Сега Така. какво да правим? Да влизаме? Добре, ела да те заведа сега тук, в недра. И да видим. Кой иска Пепо в тима си? Къде си? Не натам, ела да съм. Ела тук. Добре. Той май никой не май иска. Добре, ела се да видя в нашата база. Ела тук. Да видя в нашата база. Който? Милкана. Кажи хайде. Така. Нека влезе в този портал. Така много хубави неща сте направили. Да, това е нашата база. Обзето. Можеш да живееш... Можеш да живееш някъде близо до нас, искаш ли? Чай, Примерно... ти къде живееш? Вашето ли? Това е нашето, да. Там имаме и скелетън ферма си, фармиш XP. Ела ти можеш да отидеш там някъде в елния край и да живееш там, ако искаш. Това изгледа, качили съм нов в сървъра и ми показва какво да правя. Да, защото... Аз качили съм нов. Аз съм си нов тук. Аз като нищо не правя. Виж, в този канал, това е първото видео на Alpha Squad. Така че... Кое? В този канал това ти е първото видео на Alpha Squad, така че... Да, все едно си нов играч. Направо да почвам епизод 1, епизод 2. И да. Така. Това там какво е? Дадох ти ядър перлин, ли? Не. Фак. Не можах да ти ги метна, Няма ли? ли идвам. Виж, той влезна. Трябва да се качва. Давай, качвай се. Не сме се виждали. Добре. Къде си? От много го... Чакай, объркам. От миналата година не се виждаме. Да, верно, от една година от миналото година не сме се виждали. Така. Чакай сега. Търса къде да... Така, сега. Фак. Тук харесва ли ти някъде тук? Не знам. Искаме там горе, виждаш ли? Чакай, къде съм сега? Ето сме. Да, добре. Да, добре, окей. Тук имаш ламички. Може да си направиш ламички. Ферма за ламички. От кога има в Майнкрафт ламички? Не знам, от скоро. Така. Така. Окей. Аз съм горе, да. И аз. Тук... Направо... Мисля, че е екстра. И сняг има, се чувствам като България. Дай тук ти направим портала, тук, отгоре, примерно. Най-отгоре на върха. За какво е портала? Недър портал. И така може да отивам в лобито ли? Или какво? Да, само ми трябва... Я ми дай обсидиана, който имаш. И ми дай едно айрон. Едно? Нямам айрон. Едно? Нямам. Печка имаш ли? Ето Чай. изпечил това. Защото ще трябва да го запалим този айрон по някакъв начин. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3. Така. Готов си с портала. Това беше най-лесната част. Добре, че имаш обсидиан. запалка. Да. И Чакай, имам айрон, ама трябва да е това. Печка имаш ли? Печка нямам. Имам камък и крафтинг. Сега Дай крафтинга. Аз сега ще направя спока.
Така. Готов си. Така. Трябва само едно да се изпеча си именно готово. Ингърче. Ето да си го запалиш. Тук имаш и овце. Може да си направиш ферма по-надолу за овце. Вътре в това. Това ще стане много красиво, ако Тя е тази успееш да го запалка, как се прави? пилнеш. Дай. Трябва да сложиш две, едно... Мамка му. Едно до друго. Мисля, че или едно срещу друго. Айрон с какво? Айран и аран. Две айранчета. Едно до друго или едно срещу друго. Аз имам едно, само един айрон. Той трябва да се изпече, нали го, ще не го сложи. Имаш ли с какво да го изпечеш? Имаш дърво, нали? Нямам. Как ще нямаш дърво? Нямам дърво. Аз ти дадох. Нямам. Виж, нямам. Връщам се след малко. Трябваше малко да се подготвим за този епизод. Трябваше. Правилно трябваше. Окей. Здравей. Hello, Happy. Ай се тук да сложиме. Да сложи айрана. Вътре. Вътре ли? Давай, слагай. Най-накрая. Май ставахме 2 минути само да се разберем. Ето минаха 20 минути от видеото, в което само ходим и обикаляме, но нищо. Ние сега какво правим? Запалка ли? Да. Че е тази запалка, не трябва ли А, въглища? не. Просто две айран служи. Аз слагам Ако- 2 айрона, ама... Дай, аз ще направя. Взимай. Сега да виж, че не е с 2 айрона. Ой! Какво стана? Да, съм идиот. Нищо, имаме още... Стой, че направих такова. Дръж. Да, аз ти казвам. Абе, няма нищо е. Това за овцете ми. Запалка се правеше с това. С това. Флинт. Но откъде да взема флинт? Трябва каравел да има някъде тук. Надолу по хълма, някъде гравел. Ето гравел, супер. Хубавото е, че тук имахме всякакви подръчни материали, че да... Сега ако ми се падне гравел, т.е. флинт ще е много хубаво. Опа, готово. Сега така се прави запалка. Окей, имаме запалка. Готово. Ела сега да го запалиме. Малка. И аз защо си мисля, че това се прави с айрон, едно айрон и въглища? Моля? Аз си мислех, че това запалката се прави с едно айрон и въглища. Защото повече логика има да се прави така, обаче. Окей, чистит ти портал. Я ви само къде ще спална, ела влез в него. Къде сте не спални? О, в недра. Така. Така, добре... Шет! Спалвате в портала на Токсика. Това не е хубаво. Това не е хубаво. Що? Май ти трябваше да останеш там. Защото май сега си изгуби холма. Я виж къде ще спалне. Изгубих го, да. Къде си спална? Тук изглежда някакъв замък. Да, това е на Токсика холма. Фак! Окей, добре, просто ще кажа на Токсика, че ще живееш вече при него. Ще се. Това беше гадно. Чакай защо? И на мен ми се случи това, Баро, в първите дни в сервера. Кое? Това, в не този сервер, в Eternalcraft, като бях преди да пусна алфата. Направих си Nether портал и той беше с някакъв друг играч портал и си изгубих холма така. Няма нищо сега.
Ако беше спал там, сега можеш просто да се самоубиеш, да ми дадеш айтемите, да се самоубиеш, ще се върнеш там. Да, ама... Да, сега си в на Toxic Home. Окей. Окей. От днес Пепо вече живее при Токсика, нищо че Токсика още не знае. Ще научи. Ще научи. Аз пиша тук да го оставяме. Следващия път, хора, ако Токсика позволи да живея с него. Да, ще видите някакво развитие. Ще Ако не, копае. ако не се търся някаква къща. И то няма да се търсям и се спря някаква къща. Така че хора, вярвам, че клипа ви е харесал. Ще ви оставя линк в описанието, канала на Happy. Да се абонират си, защото той качва клипове на това на Alpha Squad. Някой път, ако искаш това, я да участва някакъв този клип. На Alpha Squad. Или не знам, пак със сигурност някой път пак ще дойде да ме помогнеш. Тук чака някакъв чек има. Хора, това беше клипа. Вярвам, че клипа ви е харесал. Ако е така, може да оставите един палец нагоре. Абонирайте се за канала, ако не сте се абонирали, и бай!